И какво става, хора? Аз съм Еми Геймър и добре дошли в поредното видео в канала ми. Днес е време за коледна игричка. Мисля, че ви бях обещала на Грани, но нека ви кажа, що не е Грани. Пробвах една нейна версия, друга не намерих. И беше много тъпо, просто защото доста от нещата, в които трябва да има предмети и да се отварят, примерно като малката къщичка в двора и шкафчетата в кухнята не се отваряха. Беше много тъпо и просто ти казах, няма как, просто това ще е гати скучното и тъпото и се включвам с апдейт на бебето жълто. Преди да започна, абонирайте за канала Скълбанката, ако не искате да изпускате още от видеята ми и дайте палец нагоре, ако това видео ви харесва. Ей, цъкам старт. Колко пъти? 20 пъти да го цъкна са. Чайте се смъкна стола. Оу, то е променено май, или аз просто така си ми... Не съм влизала в играта от много време. Какво се случва, не знам. Искам да стана. И тук има сняг. Мисля, тук има сняг, ама тук няма сняг. Тук? Не. От тук ли идва снега? Не знам откъде идва снега. Гирлянди. Заключено. Заключено. Аз не знам на къде да ходя. Това ли е нашата врата? Не. Интересно къде е. Всъщност аз не знам къде е наистина. Така. За тук ли? Да. Ясно, аз се чудя какво да правя. Уау. Добре, не очаквах да е така украсено. Окей. Харесва ми. Нека да видим какво ще се случва. Майклан. Тук има елхичка, бе, гледайте колко е готина. И топки, аз мога да слагам я. Трябва да украса, нали? Не. Трябва да хода да взема на бебето бутилката, както винаги. Нека не забравяме. Или главата ми е по-малка, или наистина, обаче просто ми... това на мен така ми се струва променено. Или просто защото не съм играла наистина много. Наистина много време играта. Забравих абсолютно всичко, между другото. Окей. Сега стоиш тук, няма да ми правиш мера, защото ми е писнало от тебе вече, честно. И аз първия ден, тук първата пако ще си направя, че си взема такива духчета ли са, не знам какво са. Айде, отиваме да слагам да спиш, стига ми се усмихва така. Я тук. Твоята стая украсена ли е? Що не си украсил стаята е? Тук има още. Добре, значи котката взимаме. Аз си знам какво да правя, обаче не знам дали няма някакви промени, защото би трябвало да има поне някакви промени. Така. Просто за да заспим. Добре, прочетохме я. Добре, то спи. Yes. Отиваме да гледаме телевизия. И тук е украсено, даже гледай. Колко е хубаво. Вече има! Преди нямаше абсолютно нищо. Аз ви казах, че трябва да има някакви промени. Преди нямаше нищо.
Това бебе пак се събужда Не мога да си изгледам нещата като хората. Сега не мога да го... Добре, ще се върна. Айде де. Стига мрънка. Аро ти да спиш, че като ги гледам грозната физиономия ми писа вече. И нов опит да заспим. И да си починем. Защото като гледам не можем. Айде отново тази реклама. Тости 4000. Втора вечер. А това то Christmas chapter? Я? Не. Окей, втора вечер. Това е... Значи първата мина горе-долу окей. Щастлива съм, ама... Всъщност... Да. Защо го казах? Бутилката, сега къде си скри... Намерих я. Ти вече проходи, край, ти вече проходи. Това е, просто... Май трябваше ви дали млякото не е развалено. Ама... Не, стига вече. Това не. Това е пълна подигравка с мен. Сега за какво ще му го на гащите? Не мога ли просто го оставя без гащи? Или не знам да му сложа нещо друго. Къде е сега това нещо? Айде сега. Отиваме да го слагаме за да спи. И то получава някакви неща тук, глупости. Супер сили, които аз забравям, че има, защото просто играта не съм играла толкова. Може би година, може да няма, точно не знам. Абе, доста време не съм играла. Нали на овцата? Не на той е зайчето, бе. Зайчето. Мале. Айде, заек. Принцът и... Айде да видим. Може ли... Сега какво искаш? Или ти чета книга? Твоите претенции вече до гуша ми идва. Сега е щастливо. Хоп. Заспа. Надявам се. 3, 2, 1. Добре. Нека си починам. Окей. Тостерът от рекламата, която гледахме вече сигурно 3 пъти. Това само аз ли го видях? Не мога да отворя вратата. Но това трябва и вие да сте го видяли. Това си беше в кадър. Значи ако някой това не го е видял. Аз не чета какво пише на масата.
На масата е. И вече можем да гледаме. И вече има някакви нови неща. Не, това просто... Бебе бъда. Всичко просто... Майко, не. Това е овладяно вече. Телевизора, всичко буквално, цялата къща, той е така. Направил всичко. Негово кралство. Трета вечер, тук не знам какво трябва да се надявам вече. Просто трябва да се очаква някакъв ужас да има. Какво направи? Бомби ли почна да хвърля това, бебе? Какво стана? Вау, спокой се. Окей. Отиваме за тостера, който мисля, че вече сме оставили тук. И да си направим един тост, който, нали, ще се получи уникално. Картинките са различни. Те са различни. Те просто са различни. Къшка, вау. Ще сложа от всичко, аз слагам от всичко, ама лук няма да слагам. Окей. Краставичка. Яйчице мога ли да си служа? Май не. Още че аз не мога да го спра. Той просто изгоря. Добре, бе. Ще нахрана. Ще видиш ти. Ето го, бе. Ама не би ме променили неща. Само аз ли ги виждам или наистина има? Защо това го нямаше хладилника? То хладилник е пълен с... Чакай, аз не мога да се измъкна, бе. Аз съм... Това учето го вече. Аз не знам на къде да ходя. Стигнах. Аз съм сигурна. Просто, човече, това е променено. Има промяна. Аз го виждам. Което е добре. Аз мислех, че ще е същото. Ама си има промени. И не знам на къде ходя. Предупреждавам, не знам на къде ходя. И пак се бием за дъстена улица и просто не знам какво се случва. Това е проблем ли е? Проблем е, обаче намерихме някакси вратата. Защо? Разбира се. Значи не мисля се ради така. Маля очите. Защото ти си виновен. Аре да не ме гледаш така. Не знам какво ще стане. Помня го. Да. Първият път, като играх играта, умрях от страх просто. И сега какво? Да ходим да търсим... Добре де. Предизвикателство имаме, ама да ходим да търсим биберона. Която... Добре, тук стреснах. Аз получавам демидж от играчките. Shield, имам ли някакъв нещо, просто щит. Помпа, да го гръмна. Добре, няма, ама свърши всичко. Не. А ти ако пак ще ми получаваш някакви такива, тук не, моля. Какво искаш сега? В цичката няма да ти чета. Не си познал този път.
Не ми се първи на... Ужас. То тия книжки получава някакви извъртеници. Ужас. Как премигва? Аз и най-че трябва да му дам тези книжки. Не, искам. Да. Край, то вече има и трон тука. Вау. Сега ми... много благодаря. Не ми е много приятно. И изчакаме да видим какво ще се случи. Акт 2. Обаче хора, акт 2 ще го започна в следващото видео на играта. Ако искате, разбира се, ако тази игра ви е интересна, ако не ви е интересна, няма да продължавам. И до тук ще приключим с това видео. Абонирайте се канала с камбанката, ако не искате да пропускате още от моите прекрасни, не толкова професионални видеа. И дайте пърс нагоре, ако това видео е харесало. Пожелавам ви да имате весели празници и ще се видим не знам кога. Скоро ще. Пожелавам ви весели изкарване на празниците, бъдете живи и здрави и до следващия път.